Здравейте, скъпи зрители! Виждате поредната ми и надявам се не последна моя ухилена и доволна физиономия. Аз съм вашият любим водещ Даниел Петров. Предаването е Здрави и щастливи. Телевизията е България 24. А разбира се, моята ухилена физиономия е заради моята прекрасна, млада и много красива и талантлива гостенка Йоли. Здравей! Здравей, Дани. Много ми е драго, че ми гостуваш. На мен също. То предполагам си ми личи. Скъпи зрители, моето познанство с Йоли датира незнайно от кога. Не, че кой знае колко далече, просто аз не знам от кога. Но то датира от социалната мрежа Facebook, на която съм много благодарен за това и за много и други запознанства. Видях и ни прекрасни снимки. Едно прекрасно, младо и красиво момиче. И казах, чакай да му пратя една покана, да видим какво ще стане. И тя не само прие моята покана да ми е приятелка във Фейсбука, ами прие и поканата ми да дойде гост в това прекрасно и хубаво мое предаване. Кажи ми, тъй като аз споменах за твои страхотни снимки, аз съм наясно с какво се занимава Йоли, но нека и драгите зрители да станат наясно. Кажи сега, миличка, с какво толкова много впечатляваш хората, които виждат твоите снимки или тебе наживо, когато ти демонстрираш това, което можеш толкова добре? Ами, в момента се занимавам с танци, а също така с полденс, въздушна акробатика на обръч, мрежа, разни такива екстра. Чакай сега мрежа. Чакай, че Лято е. Малко по-бавно. Мрежа какво значи? Мрежа, облича се в мрежа и танцуваш. Не точно. Не точно. Добре, поясни, защото някои от моите зрители може да нямат познания в танца с мрежа. Представи си рибарска мрежа, която виси от тавана и има едно момиче, което изглежда, че се е заплело, ама всъщност не е. Така ли? Така. Затова ли жените в моя живот изглеждат оплетени в моите мрежи изведнъж, като някоя каракуда или толстолоб се измъкват? Жените сме така, да ти Да. кажа. И аз съм мислил, че съм хванал златната рибка, то се окаже някоя скумрия. Така. Добре, и значи в тези мрежи ти танцуваш. Тук вече не е толкова танци, колкото въздушна акробатика. Все пак аз имам доста добра подготовка. Тренирах 10 години спортна гимнастика, бях в националния отбор 3 години. Сериозно? 5 години бях в цирка след това. В цирка? Така, че... Мечтата ми е да играя в цирка. Ето тук, ако ме гледа някой цирк, направо само за шут не ме взимайте, макар че имам чувство, че само за това ставам. Добре, и то не е много сигурно. Да, ни доста номера ще извадиш, Ще сигурна съм. Шегувкам се. Зрителите, които ме следят по-добре, знаят, че мога там хода на ръце, правя шпагат и седа на една ръка даже. Ти можеш ли да седиш на една ръка? Мога. Шпагат? Шпагата ще се види по-късно. Ще се види по-късно. Скоро така имаше една научна статия, защо жените по-лесно правили шпагата от мъжете. Знаеш ли защо? Много ми е любопитно. Нали? И на мен ми беше любопитно. Каза се, знаеш ли какво? Поради същата причина, поради която книгата се отваря на тази страница, дет най-много е четен. Много така любопитен Да, факт. нали? Успяхме. Ти каква Зоя си, между другото? Такава лъчезарно усмихната... Раче! Ти скоро имаш рожден ден. Съвсем скоро. Мама вчера имаше рожден ден. Мамо Веска, да си жива и здрава. Всъщност вчера беше 7 юли, а драгите зрители ще гледат предаването бая по-късно, тъй като предстои летен сезон. Твърде вероятно ти да си излъчена в първото ни предаване след лятната ни почивка, но това моите колеги ще решат точно кога ще бъде. Аз, между другото, нямам търпение да видя твои снимки. Така че нека колегите да покажат, а ти да коментираш, разбира се. Ето тази снимка е от съвсем в началото, моето прохождане на обръча. Решихме с мой приятел, фотограф, да направим тази фотосесия, която беше в парка. Беше много любопитно, защото хората се трупаха, гледаха. Как? Предполагам и мъже имаше дали. Така по-свежо, по-оригинално. Да, невероятно е тази фотосесия.
страхотно просто. Ти си фантастична. Това е съвсем в началото. Това вече... Представям си тогава сега. Как скромно, това вика съвсем в началото. Представям си тогава сега какво се случва. Хубаво е човек да надгражда себе си и да има по-високи цели. Тази снимка е от един клип, който аз участвах. Когато правиш такива чудеса, как може, на къде да се надграждаш повече? Просто погледни. Ето шпагати колкото искаш. Ето да. На клипа така беше малко тежък. Особено кажи ли, с кой е бил този клип? Кой певец, певица? Беше с устата. С устата? Първият му клип с Пайнер Клуб. И тогава ни извикаха така едно трио с Обръч Пилон и моите, супер. Аз им казвам тиранти, те са колани. Да. И така направихме доста... Това е уникално. Смисъл, между другото, и самите снимки са много професионални, а ти просто си, меко казано, фантастична. Аз съм... Много подготовка и когато човек прави нещо с любов, няма как да не си личи. Това тук е? Това тук е... Тези снимки са от... Трябваше този продукт с мини батутчето да го представим и да направим видео за него, как се ползва. Вече, когато човек си купи, да има примерно в момента видео. Направихме реклама и на батут. Пратете им сметката по почтата. Ако може, парите на мен е лично в кеш. Виж колко съм добричка, подготвила съм се да излезнат, нали, доводи. Да. Дивиденти от това нещо. Как? Фантастична си. Това е. Тук наскоро се наложи малко по заместване да твърквам с едни прекрасни момичета, които може би ще дойдат скоро при теб. Така, чакай сега, че това твъркване лично на мен ми е много впечатляващо. Значи това е вид танц, където движиме... Буди шейк. Така се води. Буди шейк. Чакай сега. Тъй като много зрители някои от тези термини ги чуват за първи път, пък и аз сега да не си придам толкова важности, нали, че съм толкова наясно. Твъркване и буди шейк. Да, това... Има ли някаква разлика между двете? Или не, термини... едното пояснява другото. Да. Добре. Това е и по-скоро е кючека на черните. Аз така го разбирам. Ох, как обичам аз кичеци! Ох, човек, който от северозападналия край е израснал в надежда. Така, кючека му е вътре в душата и не заради нещо друго, защото кючека е най-югиския танц. Като се танцува кючек, се прави чакрака, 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 а чакрите са 7-те чакри, които те просветват след тяхното обработване. Говорят злите езици, моите колеги в областта на йогата, които ми злобеят и ми завиждат, че съм си бил събудил само първа чакра на половите органи. Драги колеги, вие сигурно и това не сте събудили, затова завиждате. Така, искам да кажа, че нещата, които ти правиш, те са на световно ниво. Тук виждаме... Да, тук съм в цирк. Това е 2011 година. Преди да започна всичките тези неща тук, имах честта да бъда в меката на цирка, в най-големия цирк в Щатите. Ringling Brothers. Вау! Те са няколко шоа. Ето тук едно представяне правим в града с слоновете, така хапват навън, прави се пиар, хората може да ги видят. Доста интересно, доста различно от България. В България такива неща не се случват. И жалко, и много жалко. За съжаление, те вече забраниха и слоновете, изобщо животни в цирка, защото в Америка има защита на животните, които ни преследваха почти във всеки град. Значи си била момиче извън закона. От лошите. Аз не смятам, че животните са толкова мъчени, защото наистина се полагат неимоверни грижи за тях. Да. Тук е от една почивка в Лондон. Открихме така една система, която е с сензори, когато, нали, ти си над дъжда
има сензора, която те държи сухо петно отгоре, а иначе вали отстрани, обаче ти си поясни сух. каква е тази сензора, защото въобще не ми се изясни сензората. Не съм сигурна каква е системата, но важното беше, че ние бяхме под дъжда, но сухи. Как така? Тия ето така. чужденците какво ли не Ще ти- измислят? Ще ти покажа къде съм била, да видиш нещо Добре. интересно. Това чак звучи вече в сферата на фантастиката, как стават тия работи. Ами ето. Тук моите такава югистки познания само си представят как така някаква аура така на някой свръхгуру може да отблъсква капчиците. Фантастично, ти си обиколила света, така да се каже. Къде ти хареса най-много? Къде беше най-щастлива? Къде се чувстваше най-добре? Първият сезон, първото ми излизане навън така за по-дълго време беше в Южна Африка. Южна Африка. Южна Африка наистина е една страхотна дестинация. Верно ли е това, дето разправят за африканците? Не знам, аз бях на страна, аз излезнах на 15 години. На 15 години? Да, няма мама, няма тате, на хиляди километри, учиш се как да се оправяш сам, което, нали, учи много, дава много за напред в живота, което аз съм благодарна наистина. Но там природата, животните, това нещо страшно много зарежда. Аз съм казала не само на моите приятели от Щатите и от Африка, че имам частица оставена от сърцето си на тези места наистина. Супер. Аз като си помисля на далечни. 15 години, бях в селскостопански техникум Титко Черноколев, град Костинброд и учих ветеринарна медицина. Здравейте, колеги, ако някой все пак ме гледа. Между другото, и за мен това бяха много хубави години, така се изграждах в ветеринарията, но те са несравними с това, което ти там си изживяла и правила. Ти по какъв повод беше там? Ами, нещата така се развиха. Аз реших да прекратя с професионалния спорт, защото в спортната гимнастика все пак, както и да си говорим, ние сме в България и нямаше кой знае каква перспектива. Така че мен 3 години подред ми така предлагаха да отида в цирка, но аз се задържах заради това, че бях... А това е било в цирк в Южна Африка? Да, всичките така дестинации, които аз съм посетила е благодарение на моята работа, което хубаво е, че работата ми е хоби и аз се забавлявам наистина, истински. Разнообразно е, срещаш нови хора постоянно, различни култури. Супер. Интересно е, не е като тук всеки ден, ежедневието едно и също. Това е, между другото, и моята работа. Аз преподавам йога, освен че тук водя това предаване, което също страшно много ми харесва. И двете неща, които правя, ги обожавам. Обожавам да водя предаване, да имам нови гости, нали, и хора, които ги познавам да ми дойдат като гост. И някой съвсем нов, както си ти, драгите зрители не знаят, но ние преди студиото на живо не сме се виждали с Йоли, така че за мен също е толкова интересно, колкото и на вас, хората, които ни гледате. Фантастично е това. Мои приятели имат цирк Йори, който е малък цирк, но те започнаха при мен да играят йога и от йогата направиха крачката към цирка, направиха си собствен цирк. Той е много малък, да речем, не може да се сравнява с голямите циркове. Да, съм виждала купола, аз обръщам внимание. И те са баща, сини и съпругата, нали, майката фактически. И такъв семейен цирк, мъничък, но тях това ги кефи, харесва им и до ден днешен, когато се засичаме, тъй като цирка не остава незабелязан, макар и мъничък. Нали, ми е много драго да отида в цирка. Мило е, да. Много е готино. Уютно е. Уютно е, да. Даже мои момичета, които се занимавали при мене с спортна йога, са ставали световни шампионки, са гостували в тяхния цирк и са правили изпълнения, което... Виж, полезен си. Да, полезен съм. Идеал съм нещо. Аз и на българския цирк. И на българската култура, между другото, има представления в театъра, които се базират на йога и тези постановки са правени благодарение на мене. Тони Петровска е една от режисьорките и актрисите, които участват в това в тези спектакли, в Сломато са показвани, в Нълбо на тяхната сцена, така че и йогата така нещо дава, не е само
така спортната гимнастика. Хубаво, че са се обърнали към теб, защото е Е. важно, нали, Към кой да се към обърнат? професионалист Да, един да е се Даниел обърнат. Петров и негово е царството югиско. Там няма просто кой към кой друг да се обърнат. Йоли, много интересно това, което се случва. Да коментирам още някоя друга снимка. Това пак е от щатите. Вече накрая на всички ни беше много тъжно. Цирка все пак е от 300 човека. 300 човека. 300 човека, включвам и тези хора, които продаваха, нали, Разбира се. играчки и такива неща. Ние живеехме заедно. Беше така весело, забавно, понякога и тъжно, но няма как. Едно голямо семейство. Уникално. Уникално. Ето тук Нано, той се казва Нано и беше така помощник на нашето конференция, който той пееше на живо всяко шоу. Сериозно. Имахме оркестър, който пък свираше всяко шоу и това, нали, все пак живото предаване, знаеш, Уникално е, да. е доста хубаво. Тук са по-голяма част от танцорките. Танцорките. Да, те са бразилки. Бразилки. Имаш ли им фейсбуците? Телефоните, скайповете? Имам Телефон, ги. факс, флекс, Но веднага. не ти ги препоръчвам. Ги как? Нали знаеш, в цирка всичко се знае. И какво нека се знае? Тук са ме хванали. Имаме една част от представлението, която даваме на хора да влезнат на самата сцена, което е по-така могат да се докоснат по-отблизо и ние ги съпровождаме. Аз тук съм се Да, виждам. загледала отстрани. Да, тук клоуните, моите любими приятели, аз ги обожавах тия хора. Винаги те бяха Аз ще ти кажа енергийни. една притча за клоуните след малко, като свърша снимките. заредени. Това е Да. моята трупа, с която работех, а ето това е конференцието. Страхотен глас. Той направо заразява. Да. Нещо повече за бразилките няма ли да кажеш? Тук си? След предаването, Добре, след предаването. Тук съм в Ню Йорк, благодарение на мой приятел от Бруклин. Успях да отида и до там, въпреки че бях изпуснала момента на обиколката на цирка. Отскокнахме така 2 дни. 12 часа съм била и така. Вау, като китаец. Аз, между другото, съм побъркан на тема снимки и се връщам от всяка екскурзия с 1000 снимки. Имам известна представа, Дани. Имаш ли, да? Да. Тук на Великден децата търсиха, там има традиция децата да търсят яйца в къщата. Но в цирка, понеже всичко е по-голямо и децата са повече, бяха така разпръснали пластмасови яйца в тревата и децата ги събираха с кошници. Разкошно. Бяха Разкошно, сладки, да. Разкошно. изключително сладури. Ето тук пак е в Ню Йорк, в Централ парк. Еха. Те имат толкова много направени изкуствено и статуи, и атрактивни неща, за да може от каквото могат да или да изкарат пари, или да бъде интересно за хората. Нормално, то така би трябвало да е навсякъде, но... Да, тук бяхме на една сватба с танците, балет, 12 човека бяхме. Вау. Репетирахме доста дълго и тук забава на плажа. Супер. Едно голямо семейство. Ами да. Направо предаването ми олицетворява това, което при вас се е случвало. Здрави и щастливи. Точно. Здрави и щастливи. Просто... добре, защо закриха цирка? Заради животните или защо си... Не са закрили цирка. Ти просто реши да се върнеш. Да. Малко така се стекоха обстоятелствата и аз прецених, че вече искам да си седа в България. Да. Тука? Тук сме на снимки. Така, покрай танците попаднах на режисьора Борислав Костов, който снимаше филм на социална тематика за децата болни от рак. Да. Късометражен филм, в който се включваше и танц. Ясно. Така доста сериозен, но в никакъв случай тъжен.
Не тъжен. Не тъжен. Да, интересно виждане. Да, това е в стила на Борислав Костов, естествено. Да. По-късно аз ходих в неговата школа 2 години, така доста неща научих. Ясно. Тук? Ето, от същите снимки, да. Да, и тази, вече всеки в различна роля. Тук малко забава, понеже когато работиш на морето, всичките... как? Да, забави. Не ги подминаваш. Това е една невероятна снимка. Аз работех в кол-център. Това е на нашия банкет. В кол-център си работил? Да. Дигала си телефона? Да, не само. Аз продавах по телефона и така доста сериозно. Работила в кол-център с всичко това, което можеш? Ами да, човек се сблъсква с различни неща. Аз не се плаша от това да започна от нулата, с каквото и да било. Да, аз съм работил в кръви комплекс. Да, значи и в птицекладница съм работил, с което не се гордея, но съм го правил. Ето. Да. Винаги съм се занимавала с него. Това е интересна снимка от морето. Това е уникална снимка. Между другото, аз също така с фотография се занимавам. Голяма слабост ми е. Ето, значи го оценяваш. Тук сме с балета, TL Dance, русата дама по средата, тя е нашия хореограф, на който сме много благодарни. Това ли е тувъркването или... Не, аз се занимавам така с доста неща, постоянно съм заета. Тук е един интересен поглед, аз съм много врача с главата надолу и реших така да покажа една по-интересна гледна точка. Много интересно, да. Тук пак в Англия. Тук това е нещото, което аз правих в цирка. На дъска, пирамиди, връхче. Връхче, да. Ето ме връхчето. Скачаш за 1 секунда си горе, за половин си долу. И дано не падаш. Дано, да. Случвало ли ти се нещо да паднеш или някаква куриозна история, смешна или... Много са. Много ли са? Това е в Ботсвана. В Ботсвана си била? Да. Супер. Бях 1 месец там, когато бяхме в Южна Африка. Минахме така. А иначе за паданията, случва ми се 3 пъти в Щатите да падна. Там не си обезопасен. Там те чакат 4-5 души. Ако тръгнеш да паднеш, нали, изцяло разчиташ на тях. Но, нали, когато паднеш с главата надолу от 5 метра, не ти се разчита на никой. Да. Какъв е този сладур? Това е лъвче на 2 месеца, ако не се лъжа. Това е в Гърция, в италиански цирк. Тук е на морето. Пак, преди 2 години. Виж, аз съм сухичка под дъжда. Много интересно. Между другото, с лъвчето много си изложих, защото казах, че имам ветеринарно образование и да не познаеш, че това е лъвче, така беше леко позорно. Надявам се никой да не е забелязал. И аз няма да подчертавам тази моя така неграмотност в животновъдството. Тук, това е пак много яка снимка. Тук от морето, просто... Когато попаднеш на добри фотографии, се получават добри Може неща. да се комбинираме, па някой път да ме пробваш и мене като фотограф. Разбира се! Супер, с удоволствие. Тук вече от участие снимки с танците. Снимките с танците са повече, защото аз така първо бях навлезнала в фриденса в България, клубните танци, за който не знае. И след това... реших, че поясни малко. Фриденс клубни танци. Да. Фриденс е свободни танци. Да речем самото име подсказва. Да. Това е в дискотеките, тези момичета, които танцуват по готини такива хубави. Не всички танцуват и не всички са облечени така добре, с костюми. Ами как се облече? Аз като съм влизал, аз не че толкова често хода, 7 пъти в седмицата ми се случва да излизам, не повече. Много рядко. С безсънни нощи. Трябва да се замислиш. Трябва да излезнеш по-честичко, защото... Ама при мен не си идвал, виж какъв пропуск. Ще взема да наваксам. Време? Да. Няма как сега да кажем точно къде може би танцуваш, но след преданието ще ми кажеш. Нощно време не спа. Докато имах кой да ме гушка, спинках като бебенце. Обаче сега като се прибери и като ме затисна стените и тавана, изморен съм
имам нуждата да заспа, обаче не мога. Барвам се, слагам си Значи- парфюмчето, проверявам дали съм си избръснал и се пускам по дискотеката. Стартирам от баровете, защото те отварят по-рано и после вече в някоя дискотека бяха ме надушили там в една дискотека едни твои колежки танцорки, само че не от тези деца горе, нали, така, като на някакви платформи, нали, или дансинг, а такива дето обикалят, нали, и почват да ти танцуват и ти трябва да... Има разлика, Дани. Знам, Разликата е огромна. Огромна е, да. Но въпросът е, че ме бяха надушили, аз и ми взимаха всичките пари. Обаче пъти с барабанчетата там компенсирах, там нищо не дах. Така че балансирах. И като почнах да излизам, ако решавам да ходя на тия места, където има такива танцорки, излизах с определена сума. Да няма на къде повече да... Застраховаш застраховам се. Оставам парите в нас, че просто аз трябва. плащам на 3 зали наемите, ще вземе да оставим хората да нямат къде да играят йога. А това не е добре. А това не е добре, да. Здраве. Да, здраве. Да, така кажи сега. Значи, фриденс, това са съвсем свободни танци на фона на музиката, която се пусне в дадена дискотека или клуб и вие си танцувате. Да, не всички танцувах, както казах. Добре, какво правят, като не танцуват? Поклащат се. Да, точната дума е поклащат Да, се. виждал съм и такива. Някои разчитат на това, че са красиви, но ти когато си на сцена, хората ще гледат един час, колко си хубава, а после какво ще покажеш? Смисъл... Не знам. Аз, между другото, с един приятел бяхме на морето и през процепа на вратата мернахме една уникално красиво момиче, танцорка. Даже няма проблем да й кажем името Лаура Марак. Тя е варненска. Да се похвалим сега. Лаура Марак. Какво да се хвалиме? Смисъл, аз нищо не съм имал с нея, освен че тогава бяхме като хипнотизирани. Ама цялата нощ, докато не спря да танцува, сме били така отдолу. И в момента, в който тя се махне и дойде колежката и да танцува, ние почваме си пиеме там, какво сме си поръчали котяците и в последния момент бяхме така. Но това беше само първи път. Между другото, втори път, като отидохме, нали, не беше чак такова силно въздействие, но е много готина. Лаура, тя е правила фотосесия на моя клуб Скорпион по йога, така че специални поздрави на Лаура. Скоро ще я видим, може би, защото аз утре заминавам за Варна. Така че има си значение да е хубавица, нали? Но когато танцува... И да умее да задържи вниманието. Да танцува е много яко. Много яко. Просто така, като един средностатистически, съвсем нормален, хетеросексуален мъж, много е важно за една жена да може красиво да танцува. Даже в някои случаи хубавото танцуване компенсира, ако не е някаква супер хубавица. Просто танца може много така да влезе под кожата на всички, които я гледат. Между другото, аз съм бил и с момичета на дискотека, колкото и странно да звучи. Не винаги хора самичък, нали? Случвало се така по няколко пъти да съм с някоя момиче на дискотека и когато някой танцува, нали, момичето обикновено или злобее и вика, то по какво се кълчи, нали? Или пък казва, вау, нали, колко хубаво танцува, нали? Което също е признание от момиче да похвали друго момиче, че е хубаво танцува. Да, Дани, с висящите ми номера, тези въздушните, точно на това се радвам. Когато жените ми обърнат внимание и наистина си личи, че се радват. И отсреща получавам браво, да, много то си е уникално, добра. между другото. Това те зарежда толкова много, че... Това към полденса ли спада или към... Или ти просто... Полденса на земята, тези въздушните, но дори и полденса, когато жена те хареса, това си е не е ли на пилон, в смисъл танца на пилон? Да. Аз, между другото, ходя на танци на пилон, колкото и странно да звучи. Откакто видях, че Вин Дизел ходи и аз при ческата приличам на него, бившата ми приятелка беше много запалена и при отиването в студиото първи път каза, мен сама нещо ми е кофти. Нали, ще дойдеш ли с мене? Я викам, що пак някой ме пуснат? И влезнах вътре, платихме си за двамата и аз след полденса тук в раменете и в ръцете се чувствах като помпан, а тук в областта на талията спасителният ми пояс беше намалял. И се чувствах като гръцки бог, викам. Та сега аз съм разделен с нея, но продължавам да си ходя на полденс и продължавам да отслабвам. Нали? Не знам дали следствие от мъките по нея, защото нямам, или от това, че тренирам полденс, или от двете съвкупност, или от това, че йога подобрява метаболизма и оттам, нали, се отслабва. Или може би всичко е съвкупност. Всичко по-малко, слабе 7-8 кг съм ослабнал за месец и половина, което... Нали, бързо вървиш. Да, бързо вървя. До есента тук ще съм... Само очите ще ми се виждат.
аз предлагам за момент да прекъснем. А ако случайно е влезнало до тогава реклама в това прекрасно и неповторимо единствено предаване в български ефир, да има възможност да пуснат тук рекламата, а с нашите зрители ще се видим след малко. Скъпи зрители, ето ме отново мене, Даниел Петров, гостенката ми Йоли, предаването е Здрави и щастливи и телевизията е България 24. Започнахме толкова интересен разговор, че преди малко едва намерих сили в себе си да прекъсна за кратко нашето предаване и ето ни отново заедно. Йоли, говорихме за цирка, говорихме за спортната гимнастика. Сега дай малко повече за това туркване, което мен супер много ме кефи. Просто като го видя и ми действа хипнотично. Просто е така заставам, все едно Алф гледа котка. Просто това е. Доста хора по клубовете са все едно Алф гледа котка. Да, нали? Не се съмнявам. Абсолютно същия поглед. То е уникално. Така, значи, тук да поясним. Значи, това е този танц, където дупето се движи така рязко нагоре-надолу и където има повече така месо се подрусва, нали, така да се каже. Обаче, аз съм виждал и друг вид турквания, където, примерно, сте на една ръка, на шпагат или дори на глава. Бъркам ли нещо? Ако бъркам, ме поправи, кажи, допълни. Няма грешка. Няма ли грешка? Няма Значи грешка аз съм много аз съм гледал явно туркване. Добре, кажи ми как става като си на глава. Аз мога да застана на глава, не знам тук Наско, нашия режисьор, дали някой ден ще ми разреши тук на моето бюро да направя аз стойка на глава, но все пак кажи ми на глава как става. Ти можеш ли го примерно на глава? Мога да. Сериозно? Въпрос на тренинг и Въпрос на тренинг. И добре, значи първо, аз казах, че мога да седа на глава, нали? Мога, но сега да речем, то трябва да се пази равновесие. Както съм на глава, мога да направя шпагат, разни там движения, да се засуча, нещо такова. Но да си движиш по този начин, нали, то как е дупето ли е, таза ли е, смисъл? Да. Какво точно? Да. Дупето и тази така е. Таза, кръста. Движение в кръста е най-много. Движението в кръста, да. Добре, как става? Смисъл, как се запазвате на глава, защото равновесието, това с тренировки, сигурно такива... Да, с тренировки каторжически тренировки, заставаш на глава. Чак толкова, не. Как чак толкова не? Усеща се, да, малко по-тежичко е, защото идва и тежестта, нали, вече към ръцете също, за опора ги ползваме. Да. Понеже... Коя стойка? Тази типичната челна стойка или тази, която е ръцете се по този начин на главата? Типичната челна стойка, за да имаме опора в ръцете и това помага, понеже не можеш да намериш равновесието заради бодишейка. Ясно. И ръцете помагат в този случай. Аз, понеже съм много луда и не ми стига, се опитах и на обръча да правя творк, така че става. Значи на тази стойка. Ето, затова, драги зрители, на мене туркването не ми се е получило, защото съм правил в неправилната стойка. Аз съм бил в тази, а пък то трябвало в тази. Ще го пробвам още тази нощ, когато отида в някоя столична дискотека, да ме чакате и да ми запазите моето любимо място от Сапаре. Така че, не ме чакайте, тази нощ ще съм в клубът, дискотеката, където Йоли ще танцува. Тя няма да казва точно сега къде, но след предаването ще ми каже на мене на ушенце, пък вие може да ми пишете във Фейсбука, да ме питате къде вашето гуру единствено неповторимо, вашия бог в областта на йога и телевизионерството ще върлува тази нощ. Знаете, че аз съм задал едно задание, преди тук готвех, сега готвя по-рядко, но имаше една бяло, кристалообразно, прахообразно вещество, което в много тук манджуретите, които аз забърквах, го слагах. Ако вие познаете какво е това кристалообразно, прахообразно вещество, което прави гозбите ми божествено вкусни, вие може да ми пишете публично или на лични съобщения в нашата страница във Facebook Здрави и щастливи, както и за всякакви предложения, препоръки, похвали и разбира се, ако има някакви критики, макар че едва ли може да има такива. Да се върнем отново на туркването. Така, откъде идва, от коя държава, от коя музика, кой стил музика е най-подходящ за това туркване или няма значение?
Това е на чернокожите музиката. Оттам идва още от 80-те, ако не се лъжа. От 80-те? Да. Как са могли да го пазат, сега... то тук от 2-3 години такъв шум на... И защо така? При нас нещата идват доста късно. Аз видях за Пол Денса в Щатите, видях и търкването в Щатите, видях реално в клубовете, нали, хората как... чернокожите там как се забавляват с търк. И аз така имах самочувствието, че съм била така на сцената в клубовете в България, нали, виждала съм. Обаче не. А харесват ли ти чернокожите? Като мъже? Има и хубави. Защото аз съм силно впечатлен. Точно типичните чернокожи, може би не, но от мулатките съм много впечатлен. Имал съм късмета не веднъж, 2-3 пъти да правя нещо с една мулатка. Трябва да кажа, че беше нещо уникално. После няколко дена съм ходила така, като ударен, нали, с някаква дъска по главата. И не знам дали съм попаднал просто на такава жена или просто всички мулатки са такива. Дай Боже някой ден да... Това не е вече до мулатките, това е от всяка раса има, нали, такива и цветни хора. Да? Просто явно съм попаднал на такава мулатка, нали, дето беше много... Оцелил си, Дани. Оцелил съм, да. И аз съм си роден с късмет. Да. Значи, танца на чернокожите или по-скоро ключека на чернокожите, ти си го кръстила, така? Аз правя съпоставка с всеки един американски празник, кой подобен имаме ние. Ние имаме всички техни празници. Само че подобни. Да. И добре, кажи ми тогава на Свети Валентин, кой е български еквивалент тогава? Това като ти не романтичен човек, който много пъти са го наранявали, винаги така се разнежвам по време на Свети Валентин и всички казват, какъв е то американски празник. Добре, дайте ми български такъв, нали, на любовта. Тук ме хвана. Хванах ли те, нали? Но пък Деня на жената също е съпоставка за Свети Валентин, защото когато жената е доволна... Да. Значи, нали? Всеки ден е Свети Валентин, когато жената е доволна, но така, нали, и ти си, нали, представителка на женския пол, но на вас няма огаждане. Просто ако мъжът така е много така хард, много строг, много така властен, що пък е толкова властен? Ако така ви се разнежва и такова, то смотания, нали, и искаме баланс. Няма баланс. Ако човек знае какво иска, тогава баланса идва. Не знам. Аз така имам скромен опит с 7 жени в моя живот, така че мога да кажа, че въобще не ви познавам. Ама въобще просто все едно сега излизам от ученическата скамейка с бялото около устата, още млекце пия, не познавам, значи жените загадка сте за мене, но всъщност може би това е сладкото на живота. Просто ако така можехме да навлизаме в чуждата психика, мислене и така нататък, може би нямаше да е толкова интересно. Така има тръпка. Има тръпка. Ти имаш ли човек до себе си, мъж, дете, семейство? Не, имам човек до себе си, но сме само така млада двойка. Млада двойка. Да. И аз така бях млада двойка, но имам едно детенце, което ме прави много щастлив. То от една мерси, дивна миличка, днеска ще си те видя, нямам търпение. Татко ти много те обича и нямам търпение просто да си те видя и да си те гушна. Тя ми е най-голямата радост в живота. Между другото, моето детенце, обожавам го. За съжаление и с нейната майка съм разделен, но какво да се прави, такъв е живота. Искам да видя някои от твоите клипове, защото разбрах, че ще си ни подготвила някакви много интересни клипове. Те са кратички. Нищо, така да видим тук какво се случва. Тук е от един така рапърски клип, който имахме участие. На кой? На СССР. СССР? Да. East Coast Cash Crew. Да. Вау. Интересното е тук, че за клипа ние не бяхме репетирали изобщо с Жеки. Как така? Сега развали всичко. Ние виждаме някакви чудеса тук и сега изведнъж наистина. Без репетиция. Как става това чудо без репетиция? Тук говорим за професионализъм. Явно не се чува, но тя отдолу ми диктува и тук така направи. Само тук се видя малко така спънка. Но иначе тя ми диктуваше на момента какво да се правя. Това е от клипа на устата Гали Гали. От клипа на устата? Да. Вау. И така малко зад кадър. Между другото, това ми е една от любимите песни. За мен това е хита на лятото. Един от хитовете на лятото. Много ми харесва и съм много щастлив, че просто участник от клипа
ми гостува. Не знаех за това, между другото. Радвам се. Тук вече... Да, аз там защо не мога да те позная, че това си ти? В други клипове съм те познавал, нали, когато съм те виждал. Може би, защото си сменила... Не ми се вижда лицето. Не, по-скоро не ми се вижда лицето. Дават ме за малко. При тези така неща, особеност е това, че трябва да се вижда от по-общ план. Да. Което също има значение. Тук съм на работа. Там, добре, да те попитам просто така един личен въпрос, макар и в ефир. Това там, другото момиче с динята, дето така я държи, познаваш ли я? Познавам. Познаваш ли я? Ще ми поканеш ли за гост така от моя име или? Ще си помисля, Помисли Дани. си, да, помисли си. Трябва да я питаме все пак. Разбира се, да. Разбира се, но... Ето и е мрежата, в която се опитва. Разгале тази мрежа, дето тук е толкова... много е впечатляващо. Ето и шпагати, изцяло на морска тема, лято. Така, тук съм капитанка, ако не забелязваш. Леле, това е страхотно, просто... Така мога да ти кажа, че никоя мрежа не може да ме улови. Ами да, хората се радват. Това е уникално впечатляващо. Просто... И на мен ми доставя. Ама аз не съм го виждал. Това публикувала ли си го във Фейсбука? Това е Да. Съвсем съм... скоро го пуснах от 2 седмици. Това аз тук от месец и половина съм в зоната на здрача покрай разделата. Ето. Да. Затова не съм го видял. Това е фантастично. Аз от 2 седмици го пуснах. Така, чакай, че това много ме заинтригува. Значи това, има ли такава световна тенденция и практика да се танцува така в мрежа, или това е твоя хрумка, или на... За съжаление, не съм открила топлата вода. Не си открила топлата вода. Мрежата е изцял цирков номер. Оттам тръгна цялата аз не пропускам история. цирк да ходя, как така, смисъл... Тук няма цирк български или международен, който да гостува. Аз да не съм ходил, не съм виждал такова нещо. Не се е паднал така, но се... има доста голям наплив. Бре, тук съм в Щатите, репетиция, първи стъпки на тирантите. Тирантите, да. А всъщност как се казва? Нали, или... Ringeling Brothers. Защото ти каза, че ти си го прекръстила на тирантите, макар че то си направил тиранти. Колани им казват. Колани. Между другото, в йога има такава дисциплина, нарича се висяща йога и в хамак се играе. Е много така заглеждала интересна. съм я, да. Попадала съм в интернет. Интересното е, с което предполагам и ти си се сблъсквал с йогата, че ето това въртене. Да, вау. Нали? Вау. Това после 2 часа, когато нямаш тренинг, ти се вие свят, гади ти се, лошо ти е и се чувстваш много зле. И си усетила храната, де си яла предната седмица, сигурно. Да, затова не е препоръчително да се похапва обилно преди да се въртиш и трябва да се... Просто това ми е една от сладостите в живота, които просто много трудно мога да изконтролирам. Кажи ми, ти имаш перфектна фигура. Само на спорта ли се дължи на ген или спазваш някакви диети? Спорт. Интересното е при мен, че аз съм опитвала с диети, обаче не работи. Защо? Защото тялото ми е свикнало още от малка на високо натоварване и аз ако не спортувам така по-професионално, веднага това, което си похапвам, започва да се лепи. Така ли? Да. Аз значи толкова се кълчота и какво ли не правя и лепа. Значи, може би прекалено много ям. Или малко тренирам. Може доста да обичаш хапването. Много обичам хапването. Вчера бех почнал така леко да си възвръщам силичките, нали? И си викам, какво ми се яде? Картофки или кюфтенца? Картофки или кюфтенца? И накрая ядох и картофи, и двечките. Да, и аз така. Беше много вкусно, че даже отстрани имаше лютеничка, кисели краставички и бел хлебец за разкош. Чудно да ядеш. На мене още днеска ще си направя отново. Значи не спазваш диети, но здрав спорт, за да поддържаш тази перфектна фигура в върхова форма. Чак перфектна, винаги има какво да се желае. Вие жените сте много критични, докато ние мъжете просто сме реалисти. Тук вижте, тук е така като направи, така като стисна, гледай колко има между пръстите, обикновено е така, но всъщност не е точно така. Няма такива, нали, дето едва ли не по книжките пише, всеки си има нещо там, дето... За мен е важно да се яде често и по-малко и да не се яде след 6 часа. Да се пие повече вода. Да.
Това е. Ям често, но не по-малко. И след 6 часа също ям, да, случва се. Аз също не успявам да спазвам режим. Аз не спазвам режими с храната. Още по-малко, когато ние работим и нощната работа, и често пъти се влиза и нали, така ангажименти през деня, застъпват се нещата и е много трудно да намериш такава свежа храна, както се казва. И... Какво? Хамбургери? По бензиностанциите. Уау! Каквото се намери. Леле. Хищен глад умори да би така. Добре, не може ли през деня да станеш, да си сложиш една престилка и да сготвиш вкъщи там една мусака, яхния, капама и да сложиш в едни буркани, да си вземеш на работата и си извадиш да си хапнеш? Първо, Дани, забраних си да си готвя, защото много ми е вкусно и много ям. Толкова вкусно готвиш или си ти е вкусно това, де си го изядеш? На мен си ми е вкусно Теб си това, ти е вкусно. което си готвя. Сега вече всеки има различен вкус, така че... Но така, за това се пазя. Да, за това се пазиш. Ами аз, между другото, съм в различни състояния, но ми се случва да готвя. Даже тук в предаването преди по-често готвих, но видях, че така интересно протичат разговорите с моите гости, че то просто готвеното по-скоро ни разсева. Плюс това, целият български ефир е зарит с толкова готвеници, нали? Така че сега къде да тръгна аз. Някой път така мога пак да сготвя нещо на зрителите по-специфично, нали, югишко или здравословно. Но така, това малко ми отшумя. Виждам, че имаш часовник. Различни неща се говори за хората, които са с часовници. Това аксесуар ли е за тебе, нужна вещ или? Всеки фриденсър има нужда от такъв часовник, да се следи на 15 минути време. Да дишне малко въздух. Нищо не е случайно. Нищо не е случайно. Пък и често бързам, така че не е зле да е на ръката. Добре, значи на 15 минути се сменяте и това в продължение на колко часа или... 3 часа обикновено. 3 часа обикновено. 3 часа, което означава, че час и половина от тия 3 часа ти се раздаваш. Вау, това е много сериозно натоварване и то през нощта. Да, натоварването през нощта се отразява повече, естествено. Лошо е и за кожата на дамите. Трудно е така да поддържаш форма. Но пък удоволствието си е удоволствие. Има къде по-сложни така професии, така че нашата професия си е, аз казвам, плащат ми, за да си правя кефа. Много добре казано. Много добре. Аз тук в телевизията сега само си правя кефа, никой не ми плаща. Дай Боже, след време да почнат и да ми плащат. За мой късмет, поне в Йога Клуб Скорпион, там така си получавам нужното заплащане и удовлетворение под формата на финикийски знаци, което е така доста добре. Сега през лятото какво ще правиш? Тук в София ли ще седиш или ще ходиш да работиш по морето? Пътуване. Доста пътуване. Аз през лятото отивам на морето и там ще изкарам месец и половина-два. Ще гледам да си лекувам любовните рани. Какво да направя? Влезе ли пясък между пръстчетата на краката и в съвсем друго положение. Така, в емоционален план. Спокойно, Дани. Ще ти дам мрежата да уловиш някоя по-нетренирана дама. Супер, благодаря. Ако искаш нещо да кажеш, още да споделиш, защото времето вече ни притиска, макар че ми е много интересно. Виждам, че нашия разговор не може да се изчерпи само в едно гостуване, така че стига да ти е харесало, ще се радвам да ми гостуваш отново, както и на твоите колежки. Обещай ми, че ще питаш там дамата с динята, нали? Да. Ами, много благодаря за поканата. Наистина за мен е важно, така човек като си направи равносметка докъде е стигнал. Разбира се. И всеки един собственик или управител на дискотека, клуб би могъл да се възползва от тези уникални, прекрасни, свръхпрофесионални умения на световно ниво. Защото аз човек, който е бил в 3 национални отбора и е ставал 3 пъти световен шампион по йога, по спортна йога, Монтевидео, Париж и Москва. Аз съм човек, който наистина може да оцени тези свръхспортни, професионални възможности, които не само демонстрират много трудни изпълнения, но те се изпълняват с грация и красота, което е още по-трудно.
Защото аз бих могъл да се насиля, примерно да направя шпагат или нещо подобно, което прави Йоли, но ако ми снимате точно тогава, в този момент, физиономията, когато съм направил шпагат, трябва да ви кажа, че тя няма така никак да изразява блаженство, красота или усмивка. Докато Йоли и нейните колежки правят свръхсложни упражнения в мрежата, в обръча или просто танцуват, но те излъчват такава красота, такава жизнерадост, такава радост в очите, което наистина е похвално. Просто шапка ти свалям и на тебе и на твоите колежки, защото това, което правите, наистина е много трудно. И дано наистина и е оценено под формата на заплащане, защото този труд, който си го положил от съвсем малка от дете, това не е просто да отидеш сега в дискотеката и да потанцуваш малко. Това е десетки години труд положен и лишения, под в залата, пределно съм наясно с всичко това. Така че наистина похвално е и вие това го правите, за да зарадвате някой такъв самотник, като мене, който отишъл в дискотеката и като влезе, му се напълва душата, като види това и после се прибира вкъщи и заспива като бебенце. Нали, благодаря ти. Или пък когато съм щастлив и съм отишъл с моята половинка на дискотека, също качвате настроението и нали, дори когато не съм самотен, хората, които са отишли като компания, вие подклаждате тяхното настроение, за да се разтанцуват и да се почувстват готино. Наистина, вие идеално олицетворявате името на моето предаване здрави и щастливи. Благодаря ти. Беше наистина голяма чест и огромно удоволствие това, че ми гостува. Много ми качи настроението, надявам се на нашите зрители да ги запалиме, да ходим по тия заведения, защото те наистина не трябва да се забавляваме. Сега вкъщи пред телевизора да люпим слънчоглед и да гледаме нали, поредния сериал или нещо друго, съвсем друго изживяването. Отидеш в някой клуб, бар или дискотека. Здрави, може би, но щастливи, едва ли. Защо? Пред телевизора. Да, пред телевизора. Извинявай, докато люпат слънчоглед и трупат спасителния пояс около кръста си, защото да изядеш, примерно, едно пакетче слънчоглед, се едно си спил една чаша олио. Нали, не знам колко и това е здраве. И нищо не би се променило. Да, наистина. Колкото да излезнеш и да се срещаш. Да се забавляваш, наистина. Добре, още веднъж благодаря ти, Йоли. Невероятно лято ти желая, макар че предаването може да се случи да го излъчваме и към края на лятото, защото можем да захванем лятната почивка, къде че текат повторения на нашето предаване. Така че прекрасно и хубаво лято, много купон, много забавление, много пари. Няма нищо лошо в това да искаме и пари, защото те са нужни, дават свобода, дават удоволствие. Благодаря ти. С една дума, благодаря. Също. Скъпи зрители, очаквайте ни всяка събота от 11 часа. Предаването е Здрави и щастливи, а пък аз съм Даниел Петров. Телевизията е България 24. Ще се радвам да се видим отново.